Здравейте на всички! Това е Pokemon Fire Red. И се чуете защо снимам. Защото се разбрахме с Влади, той да снима на Mass Effect, а аз също време да снимам на Pokemon. Демек, по принцип, Pokemon е поредица, която нали, гледат хората в канала на Влади, а Mass Effect е нещо, което нали, преди гледахте в моя канал. Или всъщност никой не го гледаше в моя канал, като се замисля. Но не е там въпрос, просто решихме той да пробва нали, игра, която аз много харесвам, и аз да пробвам игра, която той много хареса, макар че аз нищо не разбирам от покемони и едва ли въобще ще оцелея в тази игра, сигурно ще умра още от началото. Но ще видим как ще се развие. Кътнах булшита от началото на играта, знам, че има някакви прости, които въобще не ни интересуват. А взето тук в момента трябва да си изберем покемон. Аз мисля, че си избрах Charmander. Shepard, receive the Charmander from Professor Oak. Okay. Героят ми се казва Shepard. Ако се чуете как се казва противникът ми. Do you want to give a nickname to this Charmander? Видим. То трябва да е нещо. Това ми е първият покемон. Трябва да бъде с много хубаво. С много хубаво име. Или да знам, с някакво смислено име. Да има някакъв смисъл в името на този покемон. Да видим. Примерно. Итан. Итан звучи яко. Какво ще кажете? Това отгоре е Пол ли какво? Окей. Okay. Ето мога го пише с малки букви, с такива глупости. Итан. Окей. Okay. Просто Итан. Криско! I'll take this one then! Окей, той си взе Squirtle. Okay. Добре. Сега какво трябва да си холи вече? Ме аз тръгвам тук. Окей. Okay. Сега просто трябва да се бием вече с покемон. Избрахме си Чармандъра. О, ще се биеме с Криско. Той сигурно ще ме бие. Защото аз въобще нямам никаква идея какво правя. Rival, Криско! Would like to battle! Окей. Okay. Go, Ethan! Айде са. Ethan срещу Squirtle. Oh, for Pete's sake, so pushy as always. О, сериозно, не знам какво е Pokemon Battle. О, не ми обяснявайте, не ми обяснявайте. Това дори най-големият идиот ще сети какво означават всички тия работи. Само искам да знам коя магика е ефективна и коя не е ефективна. Добре. Мерси. What will Ethan do? Fight? Scratch! Окей. Кое е това? Аха, о, контрирах му атаката. И той ми намали защита, аз му намалих атаката и демек все едно нищо не ми е направил. Крит му цъкнах! Вземи си, бе, копале! Пак ли ми правиш някакви такива простоти, бе? Защо просто не ме атакуваш, бе? Ламерче! Файт! Скрач! Айде! Довиждане! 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 Айде! Но баче! О, това е перфектно, това е перфектен момент, това в момента. Това е перфектен момент в момента. Да направим песен за този батъл, който току-що се случи, дами и господа. Итан смаза тъпия Squirtle, въобще не ми пука, ти някак си се цел въртал. Имам нос на кърпичка на бюрото. Нещо си там.
Стига толкова. Добре, продължаваме с играта. Вече съм... О, вече съм 6-ти левел. Вече 6-ти левел. Player defeated rival Криско. Ай, умря. Криско. О, имам 80 паунда или там каквато е мерната единица в Покемон. Въобще откъде... Добре, аз не разбирам какъв смисъл тия батъл и смисъл като... Те се като спечелиш батъл, къде ги взимаш тия пари, смисъл джобиш готов да те загубил или какво? Окей. Okay. Право те пръснах, бе. Удаче... Пак ли трябва хоста, бе? Окей, okay, значи просто трябва да се бия. Не знам на къде трябва да ходя, мисля, че нагоре, защото там имаше храсти, аз съм гледал на Влади епизодите там, не знам на кой покемон от всичките. Обаче съм ги гледал, тук някакво момиченце, бе, от тук момиченце, не взимам с тебе. Какво? Трейнер типс. Ма, какви сте глупости, мен не ме интересува. Бе от така. Ай, продължавам пре. Продължавам пре. Така. Аха, на тук няма път, на тук трябва мин. Трябва да се бие с тоя бунак. Тоест нямам никакъв един на къде трябва хова, приятели. Трябва мина през това да се бие с покемон или какво? А, ето, ето, ще се бие с покемон. Само да не е пиджи. А, едно ясно, че е рататата. Рататата, айде и тън. Файт! Първо, направо се скрач, дали ще го убия си скрач? Аре, охо! Ламерче, ще използват само там магия всички противници. И какво? Дефенса ми падна, обаче сега просто ще ти направя така и умираш. Ташак. Бах ти. What? А, оживява, е. И пак ще ми направи също. Гледай, бе! Само това ми правя, бе! Ми скрач, какво да правя? Нямам друг вариант. Окей, бих го. Дигнах лево. А пак ли се бия, бе? Е, колко пъти? Аз вече го бих, бе. Кво е това? Аз дори не мръднах. Пак ли трябва да те бия, бе? Пак ли трябва да те бия, бе? Ламерче. Та магика е много useless. Няма да се научите да не използвате useless магики, бе. Ей. Ей. Айде, бе. Ташак. О, направи ми различна магика. Браво, бе. Жалко, че Саша умреш. Айде. А, е пак оцеля. Копеленцето мръсно. Виж го на колко кръв е, бе. Ааа. Мръсотийки си правим, а. Айде, ташак. Сега, още един път трябва да се бия с топ покемон, направо не знам. Седми левел, добре. Мерси, мерси. Ембър, имам ембър вече, имам... това е някакво ново движение. Аха, ей, най-накрая, майка му. Честно, значи тук, взех си полшенка от началото. И мисля, че мога да използвам. Его е. Психил на Итан. Окей. Това използвахме ли там циганиките. Сега трябва да продължим напред като Кобрат Пулев. Тук не мисля, че не мога минаме през тези като градки, да? Ще има толкова много храсти, бе, батко. Добре, какво ти да правиш, трябва мина през това голямо. Ти сигурно ще си бие с 5 покемона. Е, бе! Много ясно. Е, бе! Пиджи, много ясно, че с пиджи ще се бия. Аре, Итан. Файт. Ай, Ембър, какво правиш? Ще му пръсне го, бе. Аре, ташак. Ооо! Това направо го пръсна, бе! Това направо го изнесе!
какво, вземи три кръв. Но ясно е, бърн! Файт! И са едно скрачване и си гъджа, приятел, че... Айде! Уу! Много съм добър. Това е изи пизи за мене, пичува. Това е прекалено изи. Тук някакъв хода, трябва нагоре. Вирджиния Сити ли там подпише? А, тук има някаква сградичка, там беше нещо там. Pocket Center, какво беше? Шит. Окей. Играта много бавно се движи, няма ли настройка да пусна малко по-бързо да върви? Тук би трябвало да има някакси. А, има такова да го направя, изглежда по-готино играта. Ай така. Я кажете дали искате в по-другите епизоди да гледате така играта, или да гледате ето така, в смисъл, кое от двете, така или така. Това, в смисъл, това замазаното дето е в момента или това дето е на пикселчета. Айде сега ще го ставя на пикселчетата, за да... такова. За да ви е... за да си е как си трябва, дефалт. А между другото, играя играта в един сайт, ако искате ще дам линк долу в описанието да видите сайта. Може да си цъкате и да си сейфате там неща. Доста е така удобно. С тук какво трябва да правя? Welcome to our Pokemon Center. Would you like to heal your Pokemon back to perfect health? Yes, примерно. Аз само 3 хелт имах, бе. Само 3 хелт трябваше да ми ресторне. Безплатно ли го правят това? Това е готино. Това е васиякото. Ме няма ли тук някакви други покемон трейнери, с които да се бия? Ето, не е ли покемон трейнер? Не, не. А, тук има още някаква сграда, инфо ефа. Hey, you came for from Pallet Diamond. Okay. No, Professor Oak, right. This order came in. Can I get you to take it to him? Получил съм някакъв парцел. Кво е това, бе? Кво е това, бе? Баг. Кво съм помидал то? Нищо не ми е дал. Нищо не ми е дал, бе. А що имам 3000 нещо паунда? Това много ли са? Или са малко? Жалко, че не мога да си купа. Влезнах в магазинче, в което нищо не мога да си купа. Значи, любимото ми нещо в игра, в игрите е да сложиш някакви места, в които да мога си кастомизираш някакви глупости и си купуваш почти. Това не е готово нещо. Ева. Това е някакво училище или какво? Ага. Мога да чета някакви неща. Примерно Burn. А, Burn. Да, Burn. A burn reduces attack power. It also causes ongoing HP loss. A burn remains after a battle. Use Burn Heal to cure a burn. Не. Чакай, да. Ага. Нищо не искам да чета. Искам да екзитна просто. Направя екзит фрагумите. Окей. Okay. Излизам. Няма ли се бия превъртайна? Може ли се бия? Здрасти. Мерси. Та пак. Е, тръгваме на тука. Сигурно на тука има нещо. Не сме били на тук. Рут 22. А, прескочи го това? What? Как така го прескочи го? А, баси якото! Мога да го прескачам това. А що не мога отдолу да го прескачам, а само отгоре мога. Много странно. И тук има само някакъв дълъг път. Който стига до никъде. Окей. Okay. Странно. Не схващам смисъл от този път.
Явам ще продължим е така. Е така го ще минем. Оп. Е, да, но я ще на първото още ще ми даде покемонче. Кой си ти е? Манки. Аре, манки. Сега ще пръснем! Направо един ембър и си гъджа, приятелю. Да, но това ще... Е, не, аха. Готино, готино. Жалко, че умреш. Ха-ха. Жалък. Имам XP, 8 левел. Това си яко. Вече би трябвало да мога ги бия по-лесно. Окей. Okay. Тук пак ли мога да се скочи отгоре, обаче да не мога да скочи отдолу? Защото не схващам нещо смисъл. Да, пак може да се прави това. Странно. Окей. Okay. Минахме от тук долу, много така шано минахме. Аха, това е Покемон Лигата. Но тук е Покемон Лигата. О, ще частваме в Покемон Лигата, много ясно, дами и господа. Аре, Покемон Лигата. Трябва да се биеме с някой тук, със сигурност. Ева е. Boulder Badge е. Трябва да имам Boulder Badge. Rules are rules. I can't get let you pass. Трябва да имам някакъв бач, че да мога да влезна. А, не мога ли просто да мина през него? Не, не мога, дева. Значи само да идох тук за нищо. Явно трябва да се развива повече, че е стигнал тук. Аха, схванах файдет, просто да мога си скоча е така. И навръщане да не се занимавам с глупости, това е готино. Даре, това е готино, вече схванах смисъла на тази пътечка. А може и това да не е смисъл, и просто да си мисля, че съм си схванал. Връщам се отново в този град. Идвам в твоя град, за да видиш как... Опа, някакъв дядка е умрял тук. What? Добре, добре. Просто ми се махнете от главата. Що ми забърняваш? This is private property. Окей, извинявай, дядка. Да е... Аз няма явно къде мина. Трябва да влезе в тази къща, сигурно трябва да влезе. Здрасти, това пиджи ли? Може да си бяснем? Окей, бе, тъшак. Е, какво сте ме заклещили тука, бе? Ей. Все още не схващам какво трябва да правя и на къде трябва да хода. Сигурно дясно. Ако има път. Окей. Okay. Подскочих тука като буначе. Е, тук има някакъв надпис, трябва да гледа какво има. Trainer tips. The battle moves of Pokemon are limited by their power points. Окей, okay. Аз съм си таковал точките. На къде си трябва хова въпрос? Искал хова някъде. Тук има някакъв... Опа. Някакъв дядка ли? Пак някакъв такъв. Ай, пак ще влеза в Покемон центъра. Дали да видя... А, че тук нагоре има нещо като стълбички. Аха. Сте, какво му правим? Окей, okay, той етаж е абсолютно излишен, май. Мисъл, с тебе какво мога бъде? Ти абсолютно също ми го казваш. Окей, okay, значи сте излишни всички тук на този етаж. Прино компютър има, с тебе го моля си говоря. Който ми каже също. Someone's PC, окей. А, уидрал покемон, я не кой има вътре. Какво ще рече това? Party Pokemon. What?
Не сващам какво е това в момент. Бокс 11, 13. Всякакви неща, вътре в тях няма покемони! Сега да има покемони, парти покемон ще седна. Which one will you take? И кой дое? Ще мога ли избира нещо? Заеме. Не, не искам! Ох, просто искам да излезна от тука. Просто искам да излеза, чао! Чао, приятели! Чао! Слизам на долния етаж. Ах, още не ме бива в тия игри. Тия RPG-та и глупости. А ти ми казваш нещо супер излишното, което въобще не ме интересува. Аз съм си хилнал покемона вече, какво да правя сега? Не мога говоря с цветето, с дядката. Моля говоря. А, мога да използвам компютъра, сигурно тук има нещо. Да, моето писи ще използвам. Мейлбокс, да имам имейли. И жени, и ши, мейли. Нямам имейли. Имам дали може да стегля някакви айтеми. Дали не са ми правили никакви айтеми. По сметката, много гадно. Искам да си отивам. Искам си хо. Чай сега. Ева е. Как да разбера какво трябва да правя сега? Ой, не ми обяснил какво да правя. Та може би трябваше да го питам какво трябва да правя. Не? Ще потърса, значи винаги като ходим на някъде ще стигнем до някъде. Това винаги е, нали, някакво правило. Може би трябва просто да се бия с някакви покемончета. Се върна назад към другия град. Може би не трябва да ходя нагоре. Пак ли се бия с някой, бе? Пак ли спиджи, бе? Айде, бе. Сега ще го изгоря на копеле. Сега ще те пръсна. Айде, маняче. О, с един удар го убих! О, май гад! Много ясно е, Ламер. Много ясно е. Че аз издухам носа, че ми се запуши. Леле. Ебе, ще кихна. Леле. О, шит. Ох. Маняче. О, да. Леле, направо ми се пръсна ноздрата, чек. Майко. Ох, окей, извинете за това. Аре. Дигнахме глупости. Чай ще говоря така. Не се чувам някой. Самия аз се чувам, че говоря много странно, което много ме дразни. Много мраза, като се чувам странно, в смисъл. Що говоря странно в момента, бе? Къде трябва хода сега? Ето, Палет Таун. Връщаме се в Палет Таун. Ако това е място, от където въобще отидохме. Дойдохме. И отиваме другаде. Примерно надолу. Няма, не мога да дойдам тук. Няма, не можехам на тук. Не може и на тук да ходиме. Още какъв е смисъла? Е, примерно налява, ако отиваме. И на тука няма. Да, има само един път. Има само един път. Това е нагоре, пак ще бием всякакъв тъп покемон. Аааа! Ра-та-та-та-та! Може би трябва да се бием просто с покемони. Може би това е идеята на играта. Все пак е покемон. Ле-ле. О, вземи 3 кръв, браво! Браво! А сега умри! Ха-ха! Много жалко! Айде, чао, брата-та-та-та! Я не дигна левел вече! Чай са. Ма и тука пак нямам голям избор, пак трябва на едно и също място, пак трябва да стигна в ония град. Трябва да правя нещо в ония град. Не може да се бия с тебе, примерно. Не мога. Трябва да ти с покемонче. Пак с това рата-та-та-та. Ааа! Направим писна от тебе, копаленце. Аре. Петър Василев Тиренце, петела дами и господа, използва Ембър срещу рата-та-та-та. Оп! Умря! Ха-ха-ха!
Лабер, абсолютен. Много съм добър. Най-великият покемон трейнер, слушай, аз нямам загубена битка, бе. This game is too easy for me, bro. Добре, не попаднахме на нито един покемон, докато излизахме тук. Добре, тук няма никакъв смисъл. Стай, не може ли се бие при руба? Не, с тебе говори вече, ти не си интересен даже. Тук има някакво дръвче. Знам, че ми трябва някакъв специален покемон или нещо такова, че не може да чупа това дърво. Значи пък аз нямам такъв покемон. А? Аха! Как си взима това? Намерих пошенка. Е, искам да мина от тука, бе. То няма как да мина иначе. В смисъл... Защо съм толкова схрема, бе? Добре, намерих пошенка. Значи се трябва да има някакъв друг път на някак, аз съм сигурен. Това е единственият път, нали, през който мога минеме. Трябва да има друг начин. Не, разбрахме, че не е натам със сигурност. Пак ли трябва да се бием с покемони, бе, човек? 26 минути, нищо не съм направил в този епизод. Айде, Итан! Да, ясно. Директно да го убия просто. Какво ще кажа? Не, няма го убия директно. О. Браво, вземи отново две кръв. Луци. Айде, умири. Тъшак. Пълен тъшак. Ламер, тъшак, смешен, нуб, нубарче. Айде. Ламята. Охо, 9-ти левел съм, копаленце. Няма ли някаква нова магийка ми даде? Дай нова магийка, бе. Аре, пълъса. Е, дева. Тук няма никакъв път. Добре, тук няма път. Тук има оградка, значи вече знам, че има места за оградки, нали, смисъл, на които минавам за оградки. Ай, пак ще се бия с някакъв мръсен покемон. Те само ни същи покемони. Ело е, пак то, само той е манки, само онзи рататата и пиджи, само с тях се бия. Няма някакъв друг покемон, с който да мога да се бия. Тебе просто ще изпепеля, бе. Пичага. Гей го. Това магика много безсмислена и се радвам, че използваш. Скрач и си гъджа. Шак. Много ясно, защото си ламърче. Добре. Сега ще пробвам да видим къде може да видим. Значи не можахме нали, да използваме. Може би трябва да се върнем при доктор Олк в първия град. Днес ще говорим с него ли, да знам. Е, стига, не искам да говоря с тези 100 пъти, разбрахме вече, стана ми ясно. Ей, бунак. Ей! Какъв си нагъл обаче. Добре, ще има говорим с доктор Олк, сигурно той има някакъв много умен съвет за нас. Сигурно той ще ни кажа какво правим. Ако още е там, де. Та песчика е много яка. Направо въобще не ме дразни. Окей. Значи разбрах още едно нещо. Нали, е, това което разбрах е, че тая игра е готина. Разбрах, че нищо не разбирам. Ева, това ще мине напряко направо, насякъде. Насякъде ще минем напряко, защото може да се минава напряко, ева. Цак. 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 Е, тук не може напряко. А, може, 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 ще мина пак напряко. Не, аз се бия. Аз се бия с тоби покемончета. Добре.
Ето, върнах се. I'm back, bitches! Ева, сега ще говорим с това, печага. И какво ще ми кажа? Аха, ето, донесах му нещо. Аха, ето бе. Изпълних си мисията. Къде е Криско, бе? Значи да, Криско. Окей, вим. Кво иска? Покедекс! Значи си имаме Википедия с нас. Покедекс! А, мога да хващаме покемони вече. Имам покеболс. Значи трябва просто да му пръсна главата на покемон, че да го хвана, предполагам. Каза да не се опитвам да минавам през неговото място след това. Еми, добре, пичага. Сега ще мина през вас и познай какво ще правя с сестра ти. Тарикат. Това е град, в който има две къщи и една лаборатория, много странно. Аз говоря с сестра ти. Ха-ха, даде ми карта. Дейзи, мерси. Аре, ламя! Сега ги използвам картата. Е въпроса. Покедекс. Покедекс, примерно, не, там се използва, не. Ааа, и тук има различни видове покемони. Някакви неща, които още не ме интересуват явно. Окей, а също дали? Също може да ми е тука мапа. Не имам само пошенка. Това са ми само явно айтемите. Окей, са отиваме на някъде, където няма мои, твои, други закони. Е, пак ще трябва да се бием с... нещо. С Пиджи. Как мога хвана, примерно, ако искам? Баг? Не мога хвана, ме. Аз ще трябва му пръст на главата, просто ще трябва му пръст на главата. Просто трябва ти пръст на главата, сори. Иска да те хвана, нищо си най-тъпия покемон, сигурно. Ама, трябваше ти пръст на главата. Чао. Може си без тебе, чакай. Добре, мъкни, ще набия, бе. Мерси за полшенката, но умри, бе, ей, тъщак. Добре, къде са ми покеболовете? Искам да си бия покеболс. Или там фото е. Уж ми даде 5 покебола, бе. На балачонка ли ме мислиш, бе? За какъв ме мислиш? Искам покеболс. Ти ще тия глупости, бе. Бажи се.
Маджис. Помните глупости, бато. Искам да хвана покемон. Искам покебол си, яко. Ге. Не мога, нямам покебол. Не ми е дал покебол с това копера, аз съм сигурен. Аз съм сигурен, че нещо ме излъгал. Аз съм сигурен, че нещо ме излъгал този болък. Не, ако цъкна рън, какво ще стане? А, аз просто... Сериозно ли просто избягах? Не, аз това мога правя постоянно, значи. Така, направих го това. Ся. Оня дядка дали още горе колабиро? Няма го. И какво? Аз ще ми покажа как хвана покемон. А, гледай, той ще се хване. А, това е различен покемон от тия, дето ги виждахме 100 пъти до сега. А трябва да цъкна на баг. И? Как го отвори това е? Аха, наляво ли цъкна какво? Покебол. Пале, трябва ли се хваща покемон? Окей, мерси е, дядка! Окей, окей, окей. Ето, дядката ни помогна, ева му права. Дъртаче. Дъртаче. Окей. Окей. Тук предполагам, че ребо бина, бе. Ха, вижте колко шано бина, бе. Кой е това? О, фак! Окей. Окей. Това е... някаква простотика. Влезахме в гора. Сериозни шитовете вече. Не знам на къде трябва ходим обаче. Просто отираме на... там където няма... А, какво е? Hey, you have Pokemon, come on! Let's battle him! А, иска си бисме! Знаеш ти пръст на канчето, бълъче! А той има два покемона, бе. Но ясно, че файт, балачонке! Айде! Аз го бих с един удар, бе! Демек първият ти покемон беше излишен, жалкар. Айн къв ти втория покемон. Катърпи. Еми, какво му прави? Това ще ме направи, ще умре! Аре, бум! Бам! Сериозно ли тук ще убих два покемона и така, смисъл? Оу, 10-ти левъл, копеле. Аз съм най-лудия. Ария, ламърче. Бъккетчер Рик. Джобихте за 72 паунда. Лешперче. Това се бил с някакъв покемон, явно. Гакуна. Дали го хванем гакуна? Аре, че, хващаме. Това е положение. А, его е, бе. Ама... А, ето покебол. Аз като ги смея наляво надясно и то ми ги отваря тия неща, окей. Значи, покебол. Юс. Его е, бе.
Окей. Хванах ли го? Хванах Какуна. Окей, ма Какуна е много тъпо име, сега ще му смена името. Ако има как да. Моля го смена. А, тук някакво инфо ми дава. Окей, добре. Чайте, ще паузирам докато измисля никнейм за Какуна. Аха, измислих никнейм за моят покемон, дами и господа. Доста е тъп. Okay. Не знам дали това... Мисля, че това синьото означава, че е мъжко. Аз исках да му дам женско име. Защото вижте как му тива. Е, така ще се казва. Амеф, не, Амеф, бе! Ха! Амеф! Рофо! Амел. Амел ще се казва. Окей. Вторият ни покемон се казва Амел, дами и господа. Еми, мисля, че това ще бъде... Или да хванам още един покемон. Аре, още един ще хвана. Аре. Искам само да намеря някакъв покемон. Ева, това ще е някой як покемон. Его е, и ето го хващаме. И ето го хващаме. Ева е. Директно те хващам, приятелче. Директно те хващам. Аре. Си пребах покебол или какво? Ами, просто ще удара с едно скрачване, е така колкото да влезнеш в топчицата. А, окей, е така, е така си окей. Магийките ти нищо не правят, митаче. Айде. Хващам те. Юс. Не мога да избягаш просто. Просто не мога да избягаш толкова. Айде, приятелче. Ело е, едно, две, три, хвана го! Уу! Здраво измисля име, здраво измисля име. Окей, имам Уидъл, обаче Уидъл пак едно такова име, бе! Искам да имат готини именца. Много ясно. Ще паузирам докато го измисля и това! Окей, мисля, че го измислих. Беше лесно. Отново ще дам някакви такива приятни именца. Този път Ина. Ето го. Поярите ми. Не означават абсолютно нищо. Мисля, че бихме... Сега ще си видим един покемончета ни. Ева е покемон. Ева е Итан, Анео и Ина, дами и господа. Само ще трябва да ги хилнем после. Но мисля, че това ще бъде, сега ще опитам да сейфна играта всъщност. Би трябвало да има начин да сейфна, ето така. Аха, ето, то ми го сейфа. Сейф файл. Ето. Сейф едно, ще го кръща, ще го кръща. Окей, сейфнах си го. Еми това е, дами и господа. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, пишете долу в коментарите. Нищо не разбирам от покемон, кажете ми какво да правя. И това е всичко от мен. Чао!